Здравейте, мили приятели! Както вече обещах, ето го и стихчето, клипчето. По-добре със снимка от екрана, отколкото да се снимам в момента. Так, стихчето се казва "Подай ръка". Подай ръка или ме остави, по пътя мой сама да поема, сама с частица от теб в сърцето, но с душа все по-оскъдна. Отчупих и за тебе парченце от нея. Подай ръка и до мен тръгни, пътя по-гладък е, като сме двама. Обичаш ме, обичам те, но виж, това някак недостатъчно е. Не мислиш ли? Подай ръка или изобщо ме пусни, свободата с тебе ми е по-сладка, но ако ще бъдем разделени, прости. Сърцата ни, докато са заедно. 2 септември 2024 година. Галина Петрова Данкова. Ако ви харесва това стихче, искате да слушате още мои стихчета, клипчета, моля, последвайте ме, коментирайте, абонирайте се, споделяйте и каквото там прецените. Благодаря ви от сърце, че ви има приятели. Чао! До следващото клипче, стихче!